अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бог с благословията си чрез МТА света на Ахмадия той е направил съединил съвет на Ахмадия джамаат така че програмите на халифа на времето да слушат неговите новини и гледат неговите програми и вестниците хората не чакат да слушат и да гледат тези неща, но на живо всяка новина пристига до тях. Всеки програм гледат, но също и програмите на събранията и атмосфера и слушателите и гледат хората, които гледат. Веднага те разказват своите чувства и изпратят тези неща. През няколко дни, както всичките знаят, беше събранието в Германия. Затова хората написаха на мен и от различните места. Също хората пишат за програмите. Особено където аз отивам, там хората пишат и показват своите чувства и различните чувства те имат. И човек става благодарен на Бога и хвали на Него, че Бог, давайки тази благодат, както е на джамата на обещания Масия алейхиссалату вассалам съединил в един джамат. И те са като перли в заедно на едно място и така те се събират на едно място. И затова, където ние трябва да бъдем благодарени на Бога, там работниците на доброволците на МТА, там, които работят доброволци и така и работят работници, ние трябва да бъдем благодарени на тях също. Тези хора, които стават зад камерите или сядат в стая на ръководителите или работят за другите, вършат работи, вършат много работници са такиви, които
работят за една програма и излъчва тази програма тогава. Хората в студио, които ние ги гледаме, освен тях, някои работници, когато отивам на визит, и някой отива с мен, със своите шестества, които и там, където има програма, там работниците, те също участват в тази работа. В Германия също тези работници, и там има един тим за тези хора, които работят постоянно, които представят интересни различни програми. Нека Бог да им награди. И тези хора напишат, нека Бог да благослови на работниците на МТА, Муслим телевизия Ахмадия. И така различните отдели, работниците им, които в събранието доброволно работят и служат на гостите денонощно, направиха един. Те са сега в хиляди големите държави, в които мъже и жени, и младите момчета и момичета, и така и децата, момчета, момичета, те така с един дух работят, който само в тази епоха ние гледаме пари Ахмадите. И ние гледахме това нещо в Великобритания годишно събрание, и същото нещо ние гледахме в сега годишното събрание на Германия. Затова всичките участващи да бъдат благодарени на тези доброволци, които работиха там, които са една сила, да Бог да се радва от тях. Нищо не изискваха, само работиха заради Бога. И заради тези работници, техните дела, не мусулманските гости, става проповед за тях в програмите на годишно събрание, които показваме по МТА, Муслим телевизия Ахмадия. Затова хората пишат писмата и разказват своите мнения. Те вземат полза от тези програми и така и харесват тези програми, но онези хора, които участват и които са не Ахмади, гостите, техните чувства и мнения, и гледайки както служат работниците, нито не може да казвам през дените на събранието, нито тези работници, освен тази работа, която те вършат, те проповядват мълчаливо. Нито МТА показват, може да показват тези неща, нито които представят програмите могат да разказват тези неща. И така участващите събранието, те показват добър морал с своя характер на гостите, които гостите след това разказват. Затова това е важно, че трябва да разказваме мненията и чувствата на гостите. Затова аз представям тези неща, че Ахмадите, които живеят в съвета, че как действа събранието на гостите, и толкова действа, което е чудовищното нещо, и участващите трябва да знаят, че техния морал и характер как мълчаливо и така приближават от техния характер, гледайки техния характер, приближават не мусулманите към исляма. Различните гости, които дойдоха от различните държави, техните мнения ще ви представя, че ние да гледаме тази част на
благословите на Бога и ние да станем благодарени на Бога и да поправим нашите състояния и положения, повече да ги поправим. Един гост от Арабия, Халид Сахиб, който работи с Червен кръст, той участва в събранието, разказвайки своите чувства. Той казва: когато аз с не мусулманските държави слушах как те обвиняват на исляма, че мусулманите имат разногласия заради техните, аз не можах да защитавам исляма днес. И гледайки вашите джамат колективно и индивидуално и помежду си братство и обич, гледайки този обич и подчинение на халиф, гледайки това, и аз, моята глава чувства, аз съм горделив за това, че гледах един ислямски джамат, които са мирни хора, техното събрание е много организирано. И аз, представяйки тези неща пред немусулманските приятели, сега ще мога да защитавам исляма. Един немец, господин Мишаил каза, че аз преди да участвам в това събрание, четох вестниците, четох във вестниците, Ахмадите са мирни хора, но в сърцето чувствах, че много хора претендират, че те са мирни, но когато гледах с очите си, идвайки тук, че претендирано за мира, но представено с делата си мир, само тази разлика човек може да чувства тук, в това събрание, където хора с обич, братство и с мир прекарват своето време и казват добре дошли на другите. Толкова голямо събрание и толкова мирно събрание, това се очудвам, че където събира само 500 хора, там хора се казват помежду си, участвайки в събранието и гледайки това мирно състояние. И казвам, че вие сте истински хора, че ви претендирате, че вие сте мирни хора. Едно немския мрасиогала госпожа, тя има постоянна връзка с джамата. През събранието тя гледа програма за бейт, тя каза, че всичките моите въпроси бяха решавани в това събрание. Сега гледам, че няма да участвам като гостинка, но аз желая, че аз правейки бейт да стана част от джамата. И така една госпожа Мария Джозе, тя от Америка, тя е тук студентка в Берлин. Разказвайки своите чувства, тя казва, че аз преди това с Ахмадият или не се запознах с Ахмадият или исляма. С жена на Парагуа аз знаех за джамата, мисионер на Парагуа, и аз знаех, че тук в Германия има събранието на джамата Ахмадия. Аз така участвах в събранието, тук се очудвах, че от различни народи и раси така те живеят като събратия и всякъде има мир и спокойствие. Всички са спокойни. Няма никой, който ще има страх. В такава мирно събрание участвах. Това беше първият опит. Аз желая, че се връщайки в Берлин, да има постоянна връзка с джамията на джамата в Берлин, участвайки с това, имам спокойствие в сърцето. От Македония една жена, госпожа от Social Welfare, тя работи, тя беше там. Тя казва, че около нас в Македония много мусулмани живеят. Но този пример за исляма и този пример, това е ново нещо за нас. Ние на вашите членове и на вашите учения и гледахме вашата глава и лидер. И с тези чувства ще се връщаме.
че там, които мусулмани живеят, те да познава с вашия джамат. Този джамат я казва, че техното събрание, те са пример за другите мусулмани. И такава мирно учение и такава организирана джамат, че това в международно стане член да представи на исляма. Ние сме дошли за и но се надяваме следващата година ще докарваме другите гости с нас. И ще показваме този джамат на мусулманите в Македония. Така Бог отваря пътища за проповед. От Литвия един християнин, Мекола Сахиб, господин, той е студент. Той чете за религиите. Той казва, че аз съм им интерес в различните религии. Затова гледам дълбоко уча и учението на вашия джамат. И вашето учение, вашите дела. И гледам, че са позитивни и са интересни. Онези хора, които участваха, които в събранието, те гледах при тях духовността. И това е работата на ахмадите, които участват в събранието, че как хората гледат тяхната духовността, че да не само да стане тези неща за няколко дни, то този интерес трябва да е вечен. От Литвия един юнилистка, Агусин Сайба, тя казва, че от 6 месеца работя за различните мусулмани в един проект. Затова отидох в Истанбул и там се срещнах с различните групи на исляма. Но тук, гледайки на глава на Ахмадия джамат, който състоянието моето сърце, аз не мога да разказвам с думите. И когато се срещнах с него и питах, че сега тероризма и как да лекуваме този тероризма, той отговори само с 2 думи. Отговорейки, че тези проблеми се трябва да решават, че правилно възпитание и правилно учение да разказваме на света. Наистина това е решение за всичките ислямски проблеми. Че да знаем истинското учение на исляма, това е, ние получаваме само от слугата на пророк Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям, който е обещания Масия и Махди. Затова всеки ахмади да не се радва, че другите разказват тези неща за тях, но ние трябва винаги да опитваме да поправим нашите дела и работи. От Литвия, от професор от Куртуба университет Лоли Диал Сайба, участвайки в събранието, тя каза, че първи път участвам в събранието на мусулманите. Първи път, когато гледах от близо на мусулманите, това беше опит за мен. И целия живот ще помня тези неща. И нямам думи, с които да показвам своите чувства. Аз имам доверие, че лидер на този джамаат е различен от другите мусулмани. Всеки ахмади тези неща действаха на гостите. Тази година от Босния 46 гости участваха. В тях 18 ахмади бяха и 28 бяха гостите. Един гост, госпожа Ясмин, която е председателка на една НГО. Тя беше връзка с Ахмадизъм, тя участва. Тя пътувайки със своята кола 1200 км, тя каза, толкова голям човек, гледайки, аз се чудя какви са тези хора. Всичките организацията на то бяха свършени. Затова това е работниците, които работят, тези неща действат на гостите.
един гост Наджаз Сахиб, който е политик, той е много известен в Босния. Той е консулът от град Тузла. Цялите организации беше много хубава. Преди това не участвах в такава програма. Това събрание за мен беше различните начини. Той дава урок, гледайки смиреност и че аз гледах си тези хора много са твърди в своята вера. И техните дела и думи са едини. И тези хора и те имат това състояние, т.е. те са свързани с халифа. Затова, когато тези хора участват и които те имат за халифът различен мнение, това изчезва от тях, този страх. И затова всеки ахмади и всеки работник трябва винаги да помни и винаги да спазва тези неща добрини. Един не мусулманин приятел, майса своята съпруга, със своите пари той участва в събранието. Той както тук участва с гостите, как обичате отнасят към тях. Аз наистина ви казвам тези хора, ако ние да спиеме на земята и ще ни дадат суха хляб, ние няма да оплакваме, защото този обич, който получихме тук, нямаме пример за този обич някъде друго място. Един гост, госпожа Диана Сайба, тя работи в болница, сестра работи като сестра, тя с фамилия си участва, тя с съпруг и децата участва в програмите на джамата. Тя помага също на джамата в Босния. Тя с съпруга си и така и с родителите си. И давайки пари от своя джоб, тя участва. Всичките цялата организация беше много хубава за събранието. Гледайки тези добрите доброволци, ние се срамувахме, че тези хора толкова трудят за нас. Един гост, който Амир Сахиб участва първи път в събранието. Събранието действа на негото сърце, той казва, че се връщайки това съобщение се давам, че гледайки това събрание, аз не мога да разказвам състоянието на моето сърце. Всеки трябва, че да прекарва няколко дни в това общество, което е мирно и райно общество. При нас, които хора се правят кафе помежду си и имат разногласия, слушайки тези думи, те трябва да сърмуват и те трябва винаги да отнасят с обич с един към един на друг. От България също 52 човека участваха в събранието в Германия. 20 бяха ахмади, 32 двама бяха те гостите. 30 часа те пътуваха с буса. Бизнесмени, лекари и адвокати, студенти и другите хора бяха в тази група. Една жена, Асиновар казва, първи път участвах в това събрание и слушах за събранието от ахмадите на България. Там бяха от различни народи и всеки отнасяше към другия с обич и уважение. Ако човек може да промени своя живот, трябва да участва в това събрание. Аз много неща учих от това събрание. Най-първо хората учат тук обич към Бога и друго нещо, че да учат уважение към един на друг. Там България това, където няма регистрация за джамат Ахмадия и ходите са враждебността джамата и властта също не може да помага на джамата.
да се молите на джамата на България, нека Бог да поправи състоянието и там да има регистрацията и те с ясно да проповядват и да раздават литературата. Нека Бог да даде този възможността на джамата там да проповядва свободно. Един гост от България, Сивко Аниф Сахиб, казва, първи път участвам в това благословено събрание, не мога да разказвам с думите. Тук учих, че само Ахмади са онези хора, които наистина учат мир, които уважават, които искат света да стане рая. Тук има светлина, тази светлина, която дава нов живот на човека. Аз целия живот ще разказвам тези неща, че истинския ислям е Ахмадия джамаат, който питва за мира и той казва, че да се молите за мен. Един гост от тази група, Диморов, господин Диморов казва, че вашия реч това действа на мен, че ви разказахте обич към човечеството. Тези деца, които раздадоха вода, и това много харесах. Този народ, който има такива деца, тяхното бъдеще е спазено. Една госпожа, който дава лекция в университета, Десислава, тя казва, първи път участвах в това събрание. Това е едно чудо. Тук обич, уважение. Не гледах хора да се карат. Всичките с мухни листа се срещнаха. Аз ям и когато всички бяха равни, когато станах болна, лекуваха на мен бързо и слушах петъчния проповед, обич към човечеството, да помагате един на друг, да уважавате на всичките и да се молят за другите. Това учение, което разказвам, аз мисля, че целият свет да слуша вашия звук. Ако те искат да поправят своя живот, те трябва да слушат вашите проповеди. От Гини Бисау един младо момче, Абу Бакър, господин, той работи в Португал, публик секюрити, той учи в Португал. Той каза, че гледайки защитата, секюрити, които гледах в събранието, те са различни. Да поправим работа 40 000 хора без помощта на полиция, той казва, то е чудо. Толкова голямо събрание, една държава не може да поправи. Там хора се карат, но в събранието не гледах един човек от полицията, но не гледах, че някой кара с другия човек. Всичките хора с обич и уважение отнасяха с един на друг. Това нещо много действа на моето сърце. Един Македония, 65 човека дойдоха от Македония. 2000 километър чрез автобуса, 49 часа те пътуваха и имаха 5 журналисти от 3 членове от телевизии, един национален член на национален ТВ също участва. Тези журналисти, те също записваха събранието и взеха интервю от различните хора. Те срещнаха с мен на 28 август. Той каза, че който правихме записи тук, това документи ще излъчваме в Македония. 32 бяха християнин и другите бяха мусулмани. Най-последният един гост прави бейт. Македония, Брево, от град Брево, една гостинка.
която е адвокатка, тя казва, че първи път участвам в това събрание. Организацията беше много хубава, свършено беше всяко нещо. Тя казва, че тези неща действаха на моето сърце. И от вашия ред знаех, че ислям означава мир, а не война. Че ислям учи най-важните неща на живота, как едно хубаво общество трябва да има. Ислям учи, че добрините побеждават винаги. И тя казва, че това е учение. Ако ще починявам това учение, тогава света ще живее с мир и братство, освен тези войни, които сега гледаме. Тя казва, че който вие говорихте за правата на жените, аз мисля, че това беше много хубаво учение и за възпитание на децата и работата на майките и нейната работа е много важна работа. Тя така разказва за правата на жените. Аз накратко ще разказвам, че вие разказахте, че тя жената да защитава гнездото, да поправи гнездото и мъж, който защитава на гнездото. Тя казва, че бейт също действа на моето сърце. Аз мислих, че времето спира всичките хора, които искаха да участват в това състояние. Навсякъде те вървиха на една точка, там, където никой не беше извън събранието. Но аз имам няколко. Бог е скрил тези неща, но шобе търбият трябва да гледа тези неща, че в бъдещето наистина така да стане, но имам такива обвинения, че през събранието хората навън те вървяха и МТ също те показваха на тях, но когато има събранието, те трябва само да фокусират на събранието. Чрез МТ много хора знаеха, че какво беше не беше поправено. Тя казва, чрез събранието аз учих за исляма, може би думите ще изчезват, но тази снимка, която е в моето сърце за исляма, това винаги ще се остане при мен. От Македония една госпожа, гостинка, казва, който е журналистика, че събранието показва новите неща на исляма на мен, че преди мислих, че думата ислям беше забранено за мен, но сега се запознах с новия ислам. Аз много съм благодарен на вас. Тези чувства ще вземам със себе си до Македония. Тя казва, че много неща действаха на моите сърца. Тя казва, че ако искаме да знаем за исляма, че ако искате да знаете за исляма, тогава наистина трябва да учим направо от Корана, а да не съмешаме този терористи и с исляма. И някои хора, както показват тези неща, тя казва, най-накрая искам да кажа, че аз че съм спокойна от отговорите на имам Джамат Ахмадия. И вие показахте новите неща на исляма и показахте новите пътища на исляма на мен. И гледах истинската снимка на исляма. И така от Македония журналист от телевизия, мистер Трески, че първи път участвах в такава събрание. Това беше ново за мен. Много учих за мусулманите. Работниците не бяха изморени, че той се очудва, че как работниците работиха. Това беше чудващо за мен.
че толкова хора се събраха на едно място и всеки работи, върши своята работа и никой не раздаваше проблеми. Аз се радвах, че аз бях при тези хора. Някои хора ще станат моите приятели. И приятели са такива толкова скъпи неща. Аз съм богат, участвайки след това събрание. От Македония един приятел, гост, който е журналист, тя е гостинка, Олоска, госпожа Олоска, че като един журналист това беше нов опит за мен. Журналистите, когато не в нощта, това става много важно за тях. Аз съм късметлива, че ние гледахме това събрание на живо и се запознахме с това. Цялата организация на събранието беше съвършено. От това събрание много нови неща учих за исляма. Взех интервю, които са мусулмани. Кога се върна в Македония, тези записи те правят една документация и ще съобщавам на македонския народ с това съобщение. От Литвения един гост казва, господин Агусти, аз така мислех, както аз съм в своя дом, вашия джамаат, те се събраха за малко време тук от различни държави. Гледах всичките участват с душата си. Това е чудо за мен, че това е един нов свят. Много се радвам, че се запознах с различни раси, народи и храна и традиции и много неща учих от тук. Вие хора, като Ахмадин, вие всеки ден имате проблеми в света и опитвате, това са вие сте много добри хора. А вашите мисли, работи, всички са поправени. От Литвения един гост разказва, че гледайки на джамаат от толкова близо, много се радвам това. Преди това на мусулманите не знаех много неща. От това събрание учих много нови неща. И сега като един добър човек се прекарвам своя живот. Това учение на религия ще помагат на мен да ставам един добър човек. И тук отнасиха с много добър начин с мен. И другите хора също чувстват един промяна. И ние, които участваме в това събрание, те колко трябва да имат промяна в себе си, трябва да гледаме тези неща. Така чувствах, че само аз съм гост тук. И всеки човек опитва да даде лек на мен и аз много хваля тези неща. От Литвения една гостинка, госпожа Ингрида, казва, че първи път участвам в това събрание. Толкова големи хора, брой хора, това е чудо за мен. Различните религии, различните раси, те всичките помагаха един на друг. Друго, че организацията беше съвършена, това беше много чудо за мен. Речи, слушайки и се срещайки с халиф. И сега повече ще знае с джамата, ще чита вашите книги, защото и речи на имам Джамат Ахмадия знаех, че тези неща, които той разказва, те са близо до разума. Моето опит беше много хубав. Следващата година ще чакам за следващата година. Но тия също каза на Германия, в моето мнение, там има изложби, там да дадат повече информация хора да участват в тези изложби. От Косово 18 хора участваха, като 17 Ахмади, един беше гост, от Естония един гост. Госпожа Лора казва,
че системата на гледайки система на събранието много действа на местото. Организацията дадоха всичките неща там. Като един гостинка беше, получих много уважение и много гледаха на мен. И много гледах, че хора са хубави и състоянието събранието беше приятелство, братерство и много се радвам за това, че запознах с много добри хора, които за джамаата разказваха своите опити с много добър начин. Слушах речи на събранието, особено речи на имам Джамаат Ахмадия, които бяха за нашето време. Съобщения за тези речи бяха много ясно, ново съобщение беше за нас, което ще разказвам на моя народ. И последния хитаб проповед на имам Джамаат Ахмадия беше много хубаво, който действа на моето сърце. От Албания 48 хора участваха в събранието, 19 бяха Ахмади, 29 бяха гости. До 40 часа те пътуваха и бяха членове на властта. Един от тях, chairman за State Committee, беше и така и от Унгария 20 човека участваха, 11 Ахмади, 9 бяха гости. Един гост, Агия Яст, тя казва, тя е от Армения, тя е арменка. В Хунгария тя е много известна в Хунгария. Тя е президентка на арменците, които живеят в Хунгария. Мисионер каза, че един ден тя самия каза, те толкова хиляди мусулманските мъже, аз тук вървя без страх. Всеки човек е много добър и уважават на жените. Медиите, които казват, че мусулманите не уважават на мусулманите, те трябва да идват тук и да гледат, че как тези мусулмани са хубави възпитавани. Едно малко дете дойде при мен, той пита, че той не пита коя съм аз, откъде съм дошла. Той дава вода на мен, когато пих. Друго дете дойде и това взе това празна чаша. Тук всички са посланици, малки и големи на исляма. Когато разказахме, че християните тогава трябва да повече да участват и да учат, че как да уважаваме един на друг и как да има уважение към другите народи. От Унгария, Гилберт Ардер Сахиб казва, това състояние за религията, човечеството и мир, който тук гледахме, тук трябва да вземаме полза от това. В света, като отец работих в Америка и гледах целия живот свят, но това състояние не гледах на друго място. Амди са късметливи, че те имат един лидер, който обичат на тях и те обичат на него. Участвах в това събрание, аз гледам, че моята вяра е по-силна сега. Че вашия джамаат напредва всеки ден и ние християните ставаме по-малко, нашите църкви сега са празни. И когато имам Джамаат Ахмадия също разказва, че хората се обръщат към материалните неща, те не се обръщат внимание към за религия, за това става. Ние трябва да разказваме на хората, че ние имаме един Бог и чрез него само ще има мир в света. Това казва моите думи, които аз разказах на него. Един гост от Сирия, Акрам Тумани Сайб каза, преди един месец знаех за джамата. Участвах в едно събрание за Ахмадите. Първи път там слушах за Джамаат Ахмадия.
след това участвах в събранието с фамилията си. Хората с много добър начин отнасяха с мен, с обич и уважение говориха с мен. Едно нещо, което чудо в събранието това е, че толкова хора бяха там, но 3 пъти те никога скараха помежду си. Но в хаджла хора се карат помежду си, но тук никой не говореше с висок глас с някой друг. Друго нещо, което е едно чудо за мен, че ахмадите гости, пари жените, те уважават на жените. Моята жена казва, че никой не гледаше към мен с лоши очи. Усама Мохаммад Абу Халби разказва, че в събрание толкова хора бяха, че там беше много хубава организация. Толкова хора бяха там, че те уважаваха на всичките гости, така служиха, че с много добър начин дадоха къде да живеем и където нахраниха. Говориха истината, че те за тази истина не могат да получават на другите групи. Аз хваля на вас, но не съм Ахмади, но хваля, че вие сте истински мусулмани. Един сириец, който живее в Поланд, че реча на имам Джамати Андрей, моето сърце се радва, че в един реч той решава всичките проблеми на света. Той каза, че той разказва, че как да има мир помежду страните и в светлина на учението на исляма той давате това решение. Така се радвам, че аз съм мусулманин, се гордея, че аз съм мусулманин. Един гост Войнигър разказва, че имам Джамати Ахмадия да говорим помежду си, да разбираме на един на друг и това се нуждаем сега. Имам Джамати Ахмадия каза тези думи на нас и той решава проблемите на света. Разказвайки стихове от Корана, това е ясно, че ислам отказва от насилието. И пророк саллалаху алейхи ва саллям беше така пророк, който прощаваше на враговете си. Слушайки този реч, първи път се чувствах, че ислям наистина е религията за обич и мир. Ислям не е така, както медиите показват. В Германия там има 2 години бед на събранието от 11 държави. 33 човека правиха бед през дените на събранието. Албания, Гамбия, Гана, Германия, Ирак, Маракеш, Фалестиния, Турки, Литвения бяха тези държави. Ламис Абдул Джалил госпожа от Естония тя участва. Тя прави бед. Тя казва, че аз съм от Фалестин и правих сватба с естониен, фалестини. Първи път участвам в събранието и първи път, когато участвах, имаха съмнения. Но тук този път много се молих, че нека Бог да поправи на мен. Ако Джамати Ахмадия правия път, тогава правия начин да прекарвам живот, тогава Бог да води на мен. Следващия живот справих бед. Бог ми дал спокойствие. Аз съм късметлива, че толкова хора се молиха за мен да участвам в събранието и да стана Ахмадия. Миналата година не служих всичките речи, но тази година всичките речи служих с добър начин. И така Бог сложи доверие в моето сърце. Този джамат, истински джамат, и така правих бейт. Тя казва, пари жените да гледат това братство, което тук гледах от различните държави, имах отношение. Не, може би не мога да се срещна друг път с тях, но винаги ще помня тях. Аз казвам, че да стана Ахмади и да участвам в това беше от Бога за мен. За събрание това беше няколко мнения, които представих за вас. С благословите на Бога, събранието отваря сърцата на хората. И това събрание така изчезват съмненията на хората
и истинското снимка на исляма идва пред мен. Нека Бог да разпространява тези берекати винаги. Като медията излъчва, беше пресконференция в петък с мен, където национален и международен медия беше. Италия, Македония, Австралия, Бразил и Белгия. Там бяха журналисти. 4 телевизии от и 3 радио бяха там. NTV радио и 4 медии журналисти бяха. В Германия така лизашва събранието, като репорт разказва 5 ТВ, 3 радио и 61 вестници. И повече от 50 милиона пристига това съобщение, 5 милиона. И така и както другите, че повече от 4 милиона хора пристигна тази. И така е Ислям вебсайт излъчва това събрание. Както те разказаха там, Central Press и Media Office Press Release също те излъчваха. Social Media също излъчва програмите на събранието. Facebook 32 постове, които 400 хиляди хора гледаха. И така и разказваха своите мнения там. И така и Twitter повече от 500 хиляди хора гледаха и ретвит правиха 5 хиляди. Те са мненията на мусулманите, но имат няколко слабости. Преди разказвах, че хора шобат отдел търбия трябва да бъде по-хубав в следващата година. Другите програми за звук в първия ден не беше правилно. Там бяха проблеми и след това поправиха. Те трябва се обръща внимание за това. И по времето на проповед там имаше шум. Те трябва да поправят това нещо. За тук бяха много хора, защото повече хора дойдоха, къде да живеят. 400 хора не получаваха там матрасите, но Германията джамаат трябва да гледа тези неща. В Джалсага, че там трябваше по-хубава система за възпитанието. Трябва да се обръщате внимание за това, може би, че там в хола една машина не работеше така, както трябваше. Там беше топлина в хола, но тук хората живеят в Великобритания. Там тук повече топлина, хора сядат за това. Това не може. Организацията отдел търбия трябва да се обръща внимание и цяла година да се обръща вниманието на ахмадите към това. И няколко аз им изпратих, те трябва да гледат на тях и да поправят тези неща. За храната разказваха първия ден, че нямаше толкова колкото бяха хора. Следващия ден трябваше по-хубав, но нямаше манджа и най-накрая дал приготвяха и те трябва да се обръщат внимание за това, че да планират с хубавия начин. Нека Бог да даде възможността на всички работници да вършат по-хубава работа следващия път. Отидох за откровението на една джамия. Това също действа на гостите и те разказваха с ясни думи, че ислям трябва да разпространява в Германия. Много излъчва тази програма. 9 телевизии и вестници също участваха. И 1.6 милиони хора гледаха тази програма. До тях
пристигна това съобщение. Нека Бог да даде възможност на Германия джамат, че повече да разпространяват съобщението на исляма и хората, които знаят сега на исляма, те повече трябва да работят в тази атмосфера. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.